Това е Славчо, с който извървяхме много дълъг път. Докато стигнем до това, той да се присъедини към група и въобще да се включи в някаква дейност. Дейностите, които извършва, са ограничени. Те са 2-3, но винаги си ги върши с голямо желание и много спокоен. Да. В момента си подрежда магнити, буквички. Славче, я да сложим тази буква. Ето ти една голяма буква. Вземи тази голямата буква. Залепи я тук. Залепи я. Добре. Точно така. Точно така. Залепи го и него. Айде с конструктора, Славчо, да ми направиш една къща. Искаш ли да построим една къща? Да, ето тук я служи. Ето тук го служи конструктора. Служи го. Ето ти. Вземи. Давай. Да. Извини си един шаблон, за пластилина. Добре. Ето ти още едно. Да. Даже, виж, вземи си от тук е такъв шарен. Славчо също може и да бродира. Нали? Да. Чакай, аз ще го започна. Айде, давай. Мушкай. Където искаш. Иди да лопаш. Добре, давай още. Да. Добре. Браво на вас.